на всички форум кариери се асоциира по принцип с работни позиции, но неговата функция не трябва да се разглежда само в толкова тесен смисъл. Има драстични възможности за младите хора, почти никаква конкуренция. Въпреки, че те смятат, че конкуренцията е жестока, но конкуренцията изобщо не е голяма. Как стоят нещата от другата страна, т.е. от гледна точка на предлагащите работа? Преди няколко месеца чух един така много интересен, интелигентен човек каза нещо, което много силно ме впечатли. Той каза, IT компаниите нямат проблем, толкова голям проблем с намирането на кадри. Държавата има проблем, че IT компаниите нямат достатъчно кадри. Но не знам дали го осъзнава държавата. И същото е и по отношение на другите бизнеси, не само на IT. Компаниите ще продължават да търсят креативни и състезаващи се млади хора, които могат да комуникират, да работят в екип, да решават проблеми. Говорим за бъдещето, много често се описва като един модерен IT спектакъл това бъдеще. Обаче въпросите остават много. Какъв сюжет ще има този спектакъл, кои ще бъдат актьорите, към какво ще се стремят, защо? Какви точно технологии ще се използват? Да, говорим за изкуствен интелект, говоря се за ChatGPT, само че ChatGPT не е най-сериозният изкуствен интелект в света, който е познат. Той е по-скоро медийна звезда в момента. Има много по-сериозни от него. Всичките тези въпроси формират една много сложна система от уравнения с много неизвестни относно параметрите на бъдещия спектакъл, за който говорим. Жалко е, за мен поне, че когато разсъждаваме за бъдещето, огромни групи от хора прегръщат клишетата изкуствен интелект, дигитална трансформация, дълбоки иновации, метавселени, дигитални имунни системи и така нататък. И като че ли се заслепяваме от красиви, неясно звучащи, поне за широката аудитория, клишета и често забравяме, че развитието на изкуствения интелект е по-маловажно от развитието на естествения интелект. Ние в образователната система силно разчитаме на хората от бизнес, от публичната администрация. Образователната система е една твърде отговорна система, за да се оставя само в ръцете на хората от образованието. И това го казвам съвсем сериозно. Образованието намира проекции в много други системи. Той е в причинно-следствени връзки. Ако нещо се случи в образованието негативно, това ще даде силно негативни проекции и ще се появи този ефект на мултипликатора в всяка от другите системи с закъснение от 15-20 години. Но нещата тогава ще бъдат трудно обратими. Младите хора имат много силна нужда да усещат, че вие сте покрай тях. Че ние сме тук, тук сме. Но че вие сте покрай тях, те имат нужда да го усещат. Те търсят тази подкрепа. В заключение бих искал да благодаря на колегите от Център кариери, предприемачество и маркетинг, на студентски съвет за организиране на това събитие. Надявам се, че всички ще видите ползи от това и че то ще бъде полезно и за нашите студенти. Благодаря и желая успех на форума. Бих искала да кажа, че това е 11-то издание на форум кариери. Ако не беше настъпила пандемията от COVID-19, следващата година щяхме да правим 15 години форум кариери. Но сега наваксваме. През годините наваксахме с много други инициативи, които трансформирахме в хибридна форма. Една от тези инициативи е изграждане на мултимедийното студио на този университет. С много от вас сме работили в тази посока и в момента правим интервюта пак с вас, хората от бизнеса, за да може да споделяме този опит, който вие имате. Отделно създадохме акселераторът на университета. Една предприемаческа инициатива, която учи студентите с хора от бизнеса как да създават бизнес и как да следват своите мечти, че всъщност университетът не е просто образователна институция. Университетът е място, където ако вярваш в мечтите си и намериш правилните хора, можеш да направиш много неща, които са доста по-големи от това, което си представил. Искам да ви поздравя, че днес сте тук,
Това е рекорден за нас форум кариери. Вече станаха 82 участници, всеки ден имаме нови и нови запитвания и се опитваме да смогнем на интересите от ваша страна. За мен това категорично означава, че бизнесът припознава нашите студенти като едни много сериозни и млади специалисти на пазара на труда, които могат да диктуват как да върви посоката на този пазар на труда. И естествено, без вашата помощ ние няма как да не продължим да изграждаме тези млади хора в унисон с нуждите на бизнеса. Така че ви поздравявам, че сте днес тук. Надявам се да намерите това, което търсите и да намерите неща, които не сте си представили, че може да намерите тук.